Здравейте, география! Тропическата буря Калмаеги ще се превърне в много силен тайфун през следващите няколко дни. Тайфунът ще удари Филипините и Виетнам с ураганни ветрове и огромни количества дъжд. Гледайте видеото до края, за да разберете подробностите. Тропическата буря се заформи в Филипинско море и получи международното наименование Калмаеги. Според сегашните данни се прогнозира бързо усилване над Южно-Китайско море, като потенциално ще достигне ветрове до 195 км в час. Бурята се движи на запад-северозапад от източните части на Филипинско море към Филипините, а след това през Южно-Китайско море към Виетнам. В Филипините Националната метеорологична агенция даде местно име на бурята Тино. Освен силните ветрове се очакват огромни количества валежи, между 300 и 600 литра на квадратен метър в някои планински и крайбрежни райони, а на места според орографията до 800 литра на квадратен метър. Това ще доведе до внезапни наводнения и свлачища, особено в Виетнам. Приливните вълни също ще са доста високи, на места 3-4 метра, а според местните условия дори може да достигне 7 метра. География. Калмаеги ще бъде един от най-силните тайфуни за 2025 година. Той ще донесе ураганни ветрове, наводнения и огромни вълни в Филипините и Виетнам. Тайфунът ще наруши въздушния трафик, затова стойте информирани, особено ако живеете или пътувате в Югоизточна Азия. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!